като че ли да помислиш за нещо. Имаш като психическа умора, по-скоро си наранена от нещо. И като отчаяние. Но скоро ще ти дойдат много пари, мила. Нещо си като все едно работиш за нищо. Имай малко търпение, имай нещата се оправят. Така, Патрисия. Димитрийка, благодаря ти, мила, много. Ще се оправите, Патрисия, не е края. Ще се оправите. Тук нещо до 2 числото ще се оправите, не е края. Нито пък ще ви е началото да се карате характери. Много хубави неща ти предстоят. Меймс, благодаря ти.